Здравейте! Здравейте! Здравейте, пак сме тука! Здравейте! Тука сме! Ето! Тук сме... тук сме. Тука ли? Защо сме тук? Ние се появяваме тогава, когато имаме да кажем нещо важно на хората. Значи, ние сме тука, защо? Защо? Защото Защото... трябва да покажем на хората нещо, което най-вероятно те не са виждали. Най-новият продукт на M-Mebel. Това до мен и около мен е кухня. Кухня. Кухня като кухня. Да, ама не, защото това е кухня, изработена от ПВЦ. Най-новото от M-Mebel. M-Mebel, M красота, M качество, M дълготрайност, M уникалност. Кухня ма красива, харесва ли? Да, ама... Това тук е боя. Да, елементите могат да бъдат едностранно боядисани. Но тази кухня е топ изпълнение и затова елементите са боядисани от всякъде. Като клиента сам е избрал цвета. Ами ако искам да ми е като от дърво. Няма проблем, но първо избираш цвят. След това вземаме материала, слагаме фолиото и произнасяме вълшебните думи. Абракадабра, бамблера, бумблера. Ето го и крайния резултат. Разбира се, както при боята, така и с фолирането. Може да бъде фолиран материала едностранно, може да бъде фолиран и от всякъде. Добре да ами ако ми омръзне този цвят, то ще ми писне да го гледам 15 години. Няма проблем. M-Mebel използва само материали с най-високо качество. В тази кухня сме използвали ПВЦ с дебелина 18 мм и живот над 50 години. Така че и след 25 години да ти омръзне този цвят, спокойно всеки елемент може да бъде отделен, както и всеки детайл разглобен, както и цялата кухня може да се разглоби, всичко да се пребоядиса, след което да се сглоби наново. Я да видим сега какво запомни. M-Mebel осигурява красота. Вижда се. Качество. ПВЦ материал с дебелина 18 мм. Не поддържа горене. Абсолютно водоустойчив. Вратичките никога няма да се надуят, както и няма кантове, които да се разлепят. И разбира се, механизми бум. Най-доброто на българския пазар. А дълготрайност? Живота на материала е над 50 години. Значи тази кухня могат да използват и деца, и внуци, и внуците на техните правнуци. Това е уникална кухня. Уникална, да. А ти знаеш ли какво е мъто в M-Mebel? Не. Всичко тук се прави с мисъл. Ама я чакай, я да помислим за цената на кухнята. Цената. Колко струва? Фундаменталният въпрос за българина. Очаквам. Тези кухни са луксозни и за това се предполага, че те са по-скъпи от стандартно произвежданите. Но, каквото и да кажа за цената, ще бъде некоректно, защото твърде много параметри могат да се променят, което разбира се ще доведе и до промяна на крайната цена. Нищо не разбрах. Добре, обяснявам. Да вземем за пример плота. Това е обикновен термоплот от ПДЧ, но този плот може да бъде изработен от този материал. ХПЛ. Това е много тънко. Аз мога да го щупа и с мигли. Я пробвай. Я. Ау! Материала, нищо че е тънък, е много здрав, водоустойчив и изключително дълготраен. Клиент! M-Mebel, добър ден! Клиент! Имаме клиент. Чао! Хайде, че ви се работи. Да, слушаме.